Солидарна кухня София е нещо повече от просто инициатива за споделяне на храна. Ние се борим срещу социалните неравенства. И участниците всъщност са вдъхновени от едно международно движение, наречено "Храна не е война", чието главно мото е "Храната е право, а не е привилегия". Всъщност ние функционираме от ноември месец 2016 година, като даже наскоро имахме подслон в един социален център, който се нарича Фабрика Автономия. Проблемът беше, че центърът е разположен в частен имот. Решението на собственика да ограничи достъпа на бедните хора изведе солидарната кухня навън. Първоначално всеки готвеше вкъщи и си носеше храната неделя, като я споделяхме с хората, които имат нужда от нея. Когато всъщност Фабрика Автономия, от чийто колектив също съм част, отвори врати, това място беше страхотно точно за това да развием идеята на солидарната кухня и от една страна да овластим хората, които консумират споделената храна, за да могат те да се включат също с готвене, с чистене, с цялата организация и от друга страна наистина сядайки заедно на трапезата да може да комуникираме още по-смислено заедно и колектива на Фабрика на Автономия смяташе тази акция и продължава да я смята като една от наистина най-смислените активности, за които дава всъщност пространство. За съжаление, отново сме на улицата и отново се връщаме една крачка назад. Отново днес беше първата седмица, в която не сме във Фабрика Автономия, готвихме си вкъщи, донесохме храната, за да я споделим с хората, защото собствениците на помещението не са съгласни там да идват бедни хора, които да ядат. За мен това е един изключително неприятен симптом на цялото ни общество и на всичко, което системата се опитва да възпита в нас, а именно това да се съревноваваме, да си закриваме очите пред проблемите, пред нуждите на хората и самата нагласа, че ако нещо не е в твоята градинка, то не би трябвало да те интересува. За съжаление, казуса с мястото отново е на дневен ред и търсим място, където да приюти хората, които искаме да помагаме, хората, които имат нужда от помощ, за да може да правим това, което правим. Жорка, пази ми турбата. По какво се различава нашата солидарна кухня от други социални кухни, които знаете, които сте посещавали досега? Различава се. Там беше по-сплотено някакси, по-загрижено. Всеки като пчелички, всеки работеше, всеки даваше всичко от себе си, за да такова, докато другите там не е така. Мисля, че не е така. Аз ходя от отдавна по социални кухни, не знам какво нещо е. Така че това е нещото, което ни сплотяваше. И доволни. Моята награда беше като готвех да ми кажат: хубаво е, сготви и другата, да, вкусно. Сготви и другата неделя, пак ще дойдем. Това беше наградата за мен. Защото няма кой, освен Венци. Аз помагам колкото мога да ти. Вие сте от редовните помощници за готвенето. Какво ви кара да се включвате с приготвяне на храна в солидарната кухня? Не само да си вземате, да се храните. Удоволствие да помагам. И за мен е удоволствие. Да са доволни хората. Всеки ви казва: Жоро, Венци, вие сте готвачи. Точно така. И през нощта да ме извикате, пак ще готвя. Ето и сега. Черпака боли ме ръката, трябва да го върта. Хората доволни. Да.
Винаги е имало проблем с намиране на място и ще бъдем благодарни, ако някой успее да се включи и да помогне с тази идея, да може това нещо да се провежда спокойно, вместо постоянно да сме в търсене, дали да се раздава на улицата, дали някъде, където няма да ни изгонят всеки момент. Преди нас много хора са опитвали, но властите в лицето на Общинска полиция, ХЕИ и Българска агенция за безопасност на храните са им правили проблеми. Правили актове за стотици левове, на някои хиляди са давали. Дори ги вкараха в ареста, защото готвиха на баните преди 2 години, едни наши познати. Служете се ръцете отзаре. Задължавам сте за да изпълнява полицейско разпореждане. Час по-рано група приятели се готви да нахрани поне 100 нуждаещи се с топла зеленчукова супа. Мотото им е "Храна, не война". Това се случва, като се опиташ да направиш добро. Гъвкави сме, търсим начини, не се отказваме. В момента действаме на улицата, но както стана ясно, има нужда, има много смисъл и от закрито пространство. Надяваме се въпросът с хазяина на фабрика Автономия да се реши дипломатично, но междувременно се обръщаме към всички, които по някакъв начин биха могли да ни съдействат, да продължим да борим неравенствата и да разгръщаме доброволческата ни дейност достойно и солидарно. Ако имате възможност или идеи за помещение, моля свържете се с нас чрез Facebook страницата ни "Храна, не война" София. Хората живеят в глад и нищета, така ли ще дочакате края на света? Животът минава без всякаква